И така, здравейте, скъпи приятели, отново за следващата лекция, посветена на лъжата в нашето общество, в живота, в науката. Този път цялата лекция ще бъде посветена на една гигантска лъжа в науката, която повече от 100 години се шири и определени хора я налагат със всичка сила. Лъжата е безсмислена, безобидна, но с всичка сила се налага. Преди да започна лекцията, ще ви разкажа една къса детска приказка. Тя ми е любимата от дете на датския писател Ханс Кристиан Андерсен. Приказката се казва "Новите дрехи на царя". И така, в едно царство имало един цар, който бил голямо конте, обичал да се конти с нови дрехи, всеки път, 5 пъти на ден се преобличал и се фукал с новите си дрехи. Един ден в царството дошли такачи, шивачи, моделиери, дизайнери на дрехи и казали: "Ние сме върха, ние сме супер. Ние ще имаме най-последния крясък модни и хубави дрехи всичките в света. Искаш, ще ушиеме дрехи. Добре, пари, няма проблем, ги даваме." Обаче шивачите казали, там дизайнерите, моделиерите, казали царя, дека нашите дрехи имат следното свойство. Значи, първо, те са адски тънки, адски ефирни, адски такива, сякаш си гол. Но и другото свойство е, че ако човек е глупак, не ги вижда. Няма дрехи, не ги вижда. Царя казал: "Няма проблем, дай дрехите", и почне те да шият, тъчат, денонощно, там кройки, модели. Царя ходи да гледа по това, те му викат: "Гледай, какви цветове, какво нещо, какви работи." Той гледа, нищо не вижда, обаче сега вика: "Сега няма да казвам, че съм глупак." "Да, добре, супер върха." Дошъл деня, облекли го тези дрехите и излезъл той сред народа, да се, като на дефиле там, като манекенка да щъка насам-натам. И народа, предупреден за тази цялата работа, викат: "Ау, какви дрехи, ау, колко е хулеле, какъв си облек, колко си." Обаче едно дете манечко такова вика: "Царят е гол." Детата какво става, дали няма да ви казвам с приказката, прочетете, ако искате, Ханс Кристиан Андерсен. От време на време някое дете трябва да извика: "Царят е гол." И аз съм в случая това дете, което ще извика: "Царят е гол." И тази лекция ще наречеме "Царят е гол." Нали? Защото толкова голяма лъжата, толкова очевидно се вижда, че царят е гол, обаче всички викат: "Леле, какви хубави дрехи имаш, леле, какви цветове, леле, какви дизайни, леле, какви модели, леле, какви неща, какво чудо, какво царко." Така че царят е гол. И веднага след това ще ви разкажа следният случай. Примерно, хипотетичен житейски. Имате портфел, в който имате 300 лева. 300 лева портфел. Имате. Всеки си го представя. Веднага. Представете си, че от този портфел извадите 30 лева да си купите нещо да платите. Колко лева ще останат в портфела? Веднага ще кажете 270. Не. Явява се веднага един човек, който казва: "В портфела ви ще останат отново 300 лева. Ако извадим 100 лева от портфела, какво ще стане?" Човекът казва: "Ще останат пак 300 лева. Вика, дай да добавим 100 лева към портфела. Колко ще станат? 400. Не, пак 300 ще останат. Ако добавим 300 лева към портфела, добавим 300 и 300, 600 трябва." Не, вика, 300 ще бъдат. И вие викате: "Какъв е то портфел, чакай." Той вика: "Портфел е вълшебен. Така че вълшебен е портфела и каквото вари го, печи го, вади и слага и след 300 лева има." Смятате ли, че е възможно такъв портфел да съществува? Аз не. Всеки трезво и разумно мислещ човек, който не е пушил някаква трева, не се е напушил, се е напил с някаква незнайна напитка, няма да повярва, че чакай, такова нещо не може да бъде. Но такъв човек има и е казал това нещо. Така че, вече може би някои от вас се досещат, лекцията е посветена на Алберт Айнщайн и неговата теория на относителността. Те всъщност са две теории. Обща теория на относителността и специална теория на относителността. 1905 година тя е публикувана като хипотеза, като нещо, което приказка, нали? Може да се случи, може да се не случи. 1919 година с всичка сила е наложена и почва да се
налага като теория. Сега, аз ще ви покажа и ще ви прочета първо нещо, което е казано от един руснак. Ето, това нещо. Сега ще ви го прочета и там ще го монтирам във филмчето да го видите. Теорията на относителността е компилация от погрешни преценки и техните математически описания, заимствани през 1905 година от Алберт Айнщайн от редица изтъкнати учени, като Фицджералд, Пуанкаре, Лоренц, Томсън и други. Пуанкаре и Лоренц знам какво са направили, къде са сбъркали, къде такова, другите двама не ги знам. А Томсъновците са трима великолепни физици. Кой от тях какво е написал, не ми е известно, така че не знам, но така го е написал руснака, така да казваме. Без да се позовава на тяхното авторство. Погрешни преценки са написани от учените в процеса на изследване на тяхното обосноваване на етерните представи за природата на светлина. Тук светлината, нали, има един етер, който се движи там дълга и широка е, нали? Както и да е. И заетите погрешни преценки доведоха до създаването на погрешна теория. Ако в началото, по време на създаването на теорията си на относителността е била просто спорна хипотеза, то в бъдеще, започвайки от 1919 година, редица исторически, политически причини, тя става известна като теория и става популярна сред безскрупулни политици, учени и други публични личности като инструмент на умишлена масова измама. И тук Руснака казва, че това имал предишни трудове за това посветен. Руснака се казва Сикерин, книгата му има в интернет, може да си я свалите в PDF, да я прочетете, да се запознаете. Интересно, много неща посветил се на това. И след това бих ви прочел още нещо от този руснак, след което, нали, това нещо пак ще го монтирам, който ще ви чета. Шедьовър. В съвременната физика без Айнщайн е физика на маймуните. Някой си Гросман, писател, го е казал. Нали, сега ще поговорим за шедьовър. Шедьовърът е творба, продукт. Ако бъде признат за такъв от майсторът на работилницата. От един век част от световния интелектуален елит, физици, философи, политици, писатели, академици от всякакъв вид академии, както естествени академии, така и хуманитарни академии, лауреати на най-престижни награди, иначе казано майстори, твърдят, че теорията на относителността е изключително научно постижение. Това е основата, върху която почива сградата на съвременната физика. Те сами се възхищават и правят всичко, за да гарантират, че останалият свят също ще изглежда и се възхищава от това произведение и неговия автор Алберт Айнщайн. За споменатата категория майстори, новото учение за пространството и времето, теорията на относителността е шедьовър. За тази теория, казах ви, те са две. Първо е създава едната с няколко постулати, после другата с други постулати. Специалната отрича, понеже там 20 години има разлика между създаването, един от постулатите в специалното отрича първият постулат. В това въобще е каша и спагети, но понеже много хора изведнъж са решили да го създадат. Но не мислете, че аз съм единствен, който не вярва и отрича това. Аз много отдавна не го вярвам. Има миналата, помните, година писмо, подписано от 347 физици, известни, които казват, че това нещо трябва да се спре, да се изхвърли от физиката, цялата работа. Глас пустиня. Никой, нищо. Защо? Защото това, което Айнщайн твърди, абсолютно безобидно, абсолютно безсмислено, абсолютно няма никакво приложение никъде в нищо. Но все тая. И сега ще ви кажа какво той твърди. Самият Айнщайн. Айнщайн твърди, че светлината, скоростта ѝ е равна на 300 000 км секунда. Тя всъщност, скоростта на светлината е малко по-малка. 299 792 км. Тук всъщност да го напишем 299 792 км секунда. Това е точно, по-точната стойност измерена, но понеже е близо до 300 000, да го помним 300 000 и да смятаме, че е 300 000. Няма никакъв
проблем. Плюс това тя скоростта се мени не само на там, попадайки в друга среда, в вакуум, в въздух, в стъкло, се мени. Така че да смятаме, че е 300 000. Той казва, че в природата няма нищо друго, което може да се движи с по-голяма скорост от тези 300 000 км. И нещо повече казва, още нещо, което казва, ще ви го кажа. Примерно, вие се намирате в една кола. Седите в кола и сте застанали тук. Държите в ръката си един фенер, който свети. С светлината C. Обаче вашата кола също се движи с скоростта C. Ето тук има един наблюдател, който седи, наблюдателя, има един измервателен уред. Той е наблюдател и мери скоростта на светлината C. Този наблюдател. Каква скорост този човек ще измери тук? Това е скоростта на фенерчето. Вие се движите с скоростта на светлината и държите фенерче, което свети. Би трябвало по закона на логиката той да измери скоростта 2 пъти C. C плюс C. Не, казва. Ще измери само C. Само 300 000 ще измери. Това казва Айнщайн. Добре, вземем друг мислен експеримент. Това са от неговите мислени експерименти. Колата се движи назад със скоростта C. Вие обаче движите се назад, осветите напред със скоростта C. Той колко ще измери тук? Би трябвало 0 скорост. Не, пак ще измери C. Скоростта на светлината. Айнщайн казва така. Скоростта на светлината C, както и да се движите, с която и скорост да се движите, каквото и да правите, защото и да правите, тя се си е C. Се е такава, не се изменя. Това е чиста глупост. След малко ще ви покажа защо. Няколко преди самия Айнщайн има 2 опита от прочути хора, физици, които са го направили. За един от тях ще ви разкажа. Тоест и за двата ще ви разкажа опита. Но преди това искам още малко да поговорим на тая тема. Значи в науката, в физиката има едно такова понятие вектор. С него се отбелязва някакъв параметър, физическа величина, примерно скорост. Скоростта има измерение, това е самата скорост, колко е някакво число, с което показваме колко бързо се движиме. И освен това има посока. На къде се движиме? Не само на там. Примерно София Пловдив се движиме с 100 км в час. Ето ви вектор. В това посока, другата посока се движи друг от Пловдив за София с 100 км в час, къде се срещнат. Такива задачи има там в първи клас, в отделенията по математика, къде е един влак от тук, от точка А, друг от точка Б, къде няма да ви ги решавам. Те се решават като се събират и изваждат тези скорости. Но Айнщайн казва, ако един от параметрите е светлината, нейната скорост C си остава C. Всичко друго изчезва. Яко дим. Ще попитате как така? Ето така, казва го, постулира го и папагали други, но налага. Сега ще ви кажа защо. Първо ще се върна малко в древността, в средновековието. Знаете, че имало една така наречената инквизиция, светата инквизиция. Тази света инквизиция горяла хора на клади. Набеждават някой за нещо, фащат го, връзват го на кладата, палят дървата и той изгаря. В страшни мъки, реве, пищи. На площада се събират хора, зипачи, гледат, смеят се, хилят се, они ревете ще се дере, болки. Това е не. И инквизицията, всичките там казват да. Първо са горели жени, вещици, млади момичета, така красиви, хубави, които, казвам какви взаимоотношения са имали или са нямали, по-точно са отказали с свещениците и как доказват, че дадена жена е вещица и дадена млада. Трябва някой да сънува през нощта, че тия вещици, казва, че сънува, не я хващат. Инквизицията мъчение, тя казва вещица съм, на другия ден на кладата заминава. Ако издържи мъченията, тя е осъкатена инвалид, с струшени ръце, крака, ребра, глава. Просто не е човек вече, но издържава мъчението. Да, добре, не си вещица. И аз мислех, че това е в миналото, никой няма да се приеме този закон, но ето тук е закона за домашното насилие, това е закона за вещици. Този път вещиците са мъже. Само трябва една жена да каже, този е вещица, веднага на кладата. Социалната клада, този път ще го изгоним от жилището, ще му вземе парите и
Въобще има и хора, неправителствени организации, готови са веднага да влезат в ролята на Светата инквизиция. Те са всичко. Но да се върнем. Тогава църквата, нали, е горело 8 вещици и учени. Джордано Бруно е един от тези, който е изгорен. Известен учен Галилео Галилей за малко е щял да бъде изгорен, но там той се отказал от всичко. Всичко се отказал на процеса, приема всичко, кълне се, че вече няма. Инквизиторизъм простили. Инквизитори чете присъдата, че го оправдават невинен. Излиза той от съда и се казва и... Дали го е казал, дали не знам, но така се говори, че е казал следния израз. И все пак тя се върти. Това е, защото в древността има системата за мироздание. Това е на Клавдий Птоломей. Той казва, Земята е център на Вселената, около нея се върти Слънцето, около нея се върти Луната, около нея се въртят звездите, всичко. Земята е център на Вселената, всичко се върти около нея. Който не е съгласен с това, църквата, кладата, айти. Това е. И 2000 години това нещо, това схващане битува в това и който не е съгласен, науката се спира всичко. Обаче в един момент това нещо изчезва и се приема системата на Коперник, който казва, че Слънцето е неподвижна звезда, Земята се върти около нея, Луната се върти около Земята, другите планети се въртят около Слънцето. И църквата каза, хайде, тия дет сме ги горили, който изгорел, който не е изгорел, добре, съгласно. Защо мислите, че го приемат това? Са го приели, но? Защото започват великите географски открития. Там има навигация. Ние с корабите, нали, Колумб открива Америка, Магелан правил около светско пътешествие. За пътуването на кораба трябва навигация. Навигацията е точна наука и глупости такива, нали, за това не могат да се битуват и кралете казват, добре, приемаме, щом искате точни науки, математика, ето, ще развиваме навигацията, ще развиваме точни науки, ще развиваме да оставим, че корабите, нали, там военно отдело, тия да нападнат уния, да кажа, си трябва навигация. Навигацията трябва математика, математиката е точна наука, не допуска глупости да се говорят, догми. Не допускам и догмата изчезва. Тук при Айнщайн не е изчезнал, защото тя просто за никъде, за нищо в живота не се използва. Но ето битува, като кажа Алберт Айнщайн, гений, учен, физик, основен. Няма такова нещо. Трябва да се върнем за самия него, като Айнщайн. Той е роден в Германия от еврейски произход, иначе немски гражданин, после швейцарски гражданин, после американски гражданин. През 1879 година е роден в Германия. До 5 годишна възраст не е проговорил. Проговорил е чак когато е станал на 5 години. Бъдещия гений. 5 години не е проговорил. След което завършва там в Германия, завършва това, после ходи в Швейцария и завършва в Цюрих. Цюрихската политехника. Отличен университет. Така, там обаче той се среща с една жена. Жената се нарича Милева Марич, сръбкиня. Тя е родена 1875 година, малко по-голяма от него, какичка. Тя е интересното, че от малка много обичала математиката, математичка отлична, като обича математиката. Баща е бил много заможен и тогава жени много не са се приемали в университетите. Нали, баща е имал пари, дал пари да завърши. Първо учила е медицина, после учил математика и физика, първо в Хайдълбергския университет, после в Цюрихския университет. Там се срещат с Айнщайн, любов, драма, като във филмите, нали, Сапунен опера. Ражда едно дете незаконно, момиченце, връща се в Сърбия, изоставя детето, съдбата му не е. После ражда да се женат, ражда още 2 деца, 2 сина. Един от тях е шизофреник и завършва живота си в лудницата, другия е нормален. Това е за него, за Милева. Милева не съм свършил с нея, ще ви кажа. Сега в Цюрихската политехника преподава един великолепен математик Минковски.
Минковски преподава Римановата геометрия. Съвсем накратко ще ви кажа за геометрите. Геометриите са три всъщност. Ние използваме едната Евклидовата геометрия. От древни времена Евклид. Това е като си купиш жилище, план там на къщата, парцел, план, геометрия. В целия свят е една и съща. И в Вселената, и навсекъде Евклидовата геометрия. Евклид казва следната аксиома, петата аксиома, тя е малко спорна, някои математици не я приемат, други я приемат. Той казва, сумата от ъглите в един триъгълник е 180 градуса. И на базата на това цялата геометрия е изградена. Да не ви кажа какво ще. Обаче има един руснак, Лобачевски, който, за да докаже, че това е така, решава да допусне, че сумата от ъглите в този триъгълник е по-малко от 180 градуса. Колко по-малко не си... Толкова по-малко, но по-малко от това нещо и изгражда цяла геометрия, за да види някъде противоречие и като види противоречие, ще каже, ето заради това противоречие, това не е верно. Тоест не е по-малко от 180, значи 180, обаче противоречие няма. И изгражда цялата геометрия до край, като смята, че сумата от ъглите в триъгълника е по-малко от 180 градуса. Колко по-малко? Не знам, малко, много, една идея по-малко, но по-малко. Това се нарича геометрията на Лобачевски. Един друг немец, също много добър математик, Риман, казва, защо да е по-малко от 180 градуса. Сега да видим да е повече. Прави една геометрия, Риманова, където казва, сумата от ъглите в триъгълника е малко повече от 180 градуса, толкова повече, ама повече от 180 градуса. Пак развиват цяла геометрия, противоречие няма. Ето е Римановата геометрия. И Минковски преподава тази геометрия. Те математиците много обичат такива абстрактни неща, като няма противоречие, давай. Преподава Милева много е паднала под това влияние и тя всъщност се излага тази теория за физиката, че физиката е част от геометрията, едва ли не, че геометрично всичко в физиката се доказва. Доказва се гравитацията, доказва се светлината, доказва се Вселената, пространство, навсекъде там. Тя развива тия идеи. Айнщайн направо си ги взима, си ги цапцарафа и ги преписва. Вземат всичките други от Пуанкаре, което е преписал, или от Лоренц, който е преписал, или не знам от кой Томсън, и от жена си. Но това никъде не казва нищо. И 1905 година се ражда тази теория на относителността. Първо обща теория, после специалната теория, където твърди това. Там основното твърдение е това, че светлината се движи с тая скорост c, нали? И вария печия, местия насам натам, няма никакво изменение на това нещо. Сега ще ви разкажа за два опита преди Айнщайн, далеч преди Айнщайн, които неговите привърженици ги премълчават. Просто ги премълчават и се правят, че ги няма. А преди това искам да ви кажа, може би тая теория нямаше да се популяризира и нямаше да има тази съдба, която си има сега, ако Ленин и болшевиките не я беха прегърнали тази теория гущани, като много напредничава, много авангардна за човека и много това. И казват, това е супер теорията и в Съветския съюз, в Академията на Съветския съюз се издава заповед или се издава разпоредба, наредба, не знам какво е било точно, който учен се усъмни в теорията на Айнщайн и отрече, веднага го изгонват от научния институт, отива в Сибир, там, като толкова много знае, по метода на Светата църква инквизиция. Казва това твърдение, всички нататък останали мълчат. С който учен сме, айде вън от науката, вън от това и много знаеш и в Сибир. Те руснаците ги умейват тия работи, знаете. Да. Ако трябва да щупат на някой съдбата, имат и така дума, душегубка. В никой друг език тази дума няма, нали? В руски обаче има. Да. Руската академия на науките е правила страшно много експерименти, за да докажат това, че скоростта на светлината е все една и съща. Експериментите всичките до един са отрицателни и не са публикувани. Нито един се мълчи. Няма. Много са се мъчили да намерят експеримент, да докажат. Няма. И няма такъв експеримент, няма и да има.
Просто защото заради портфела. Вие си направите такъв експеримент с вашия портфел и ако успеете да го направите, значи Айнщайн е прав. Ако не успеете, значи Айнщайн не е прав. Така. Сега ще ви разкажа за първия опит, където е проведен от един датски астроном Олаф Рьомер. Той е работил в Парижката астрономическа обсерватория. Експериментът е направен, наблюденията са правени много години, но около 1676 година са неговите наблюдения за това. Той наблюдава спътник на Юпитер. Тоест спътника се нарича Йо. Той е мъничък спътник, който с големината на Луната, но понеже Юпитер е много голям, той го обикаля. И го обикаля за 150 000 секунди. Така се е случило. Природата така го е направила. Значи Йо обикаля около Юпитер за 150 000 секунди, което прави 41,60 и нещо, 60 и нещо часа. Близо 42 часа, но малко по-малко 42 часа. Време е обозримо, за да бъде измерено. Все пак е голямо и голям инат трябва да си, за да правиш тия експерименти и тия наблюдения. На 42 часа седиш там и да мериш хронометъра. Пускаш и чакаш. Да той ги е правил тия експерименти. Какво е направил? Олаф Рьомер. Сега ще ви го начертая. Значи, първо да изтриеме малко дъската. Сега ще изтриеме дъската, ще спрем малко записа, ще изтрия дъската и продължаваме. И така изтрих дъската. Сега ще ви начертая постановката и това, което Рьомер е измерил и е установил. Значи, първо чертаеме тук едно слънце. Това е малко, не е в мащаб, но го чертаеме. След това чертаеме със синьо нашата планета Земя. Ето тук имаме Земя с нейната ос на въртене. Тук имаме друга Земя с нейната ос на въртене. Земя с нейната ос на въртене. И тук пак Земя. Нейната ос на въртене. Тя се движи. Това е орбитата на Земята, по която тя се движи около Слънцето. Това разстояние от тук до тук, разстоянието е, аз ви бях казал, между 147 милиона и 152 милиона километра, да го кръстиме 149 милиона километра. Ето това е разстоянието, от Земята до Слънцето. И тя си обикаля за една година. За една година си обикаля. Сега, Юпитер, ето тук някъде да го направим. Това е неговата орбита. Ето го, планетата Юпитер. Той се движи в тази посока. Това е Юпитер. Сега, Юпитер около себе си има малката хубава планета Йо. Тя се движи така. Около Юпитер. Ето това е планетата Йо. Сега, Юпитер се намира от Слънцето на разстояние около 780 милиона километра. А орбитата на Йо казахме, че е малко по-малко от 42 часа. Сега наблюдател земен тук, Юпитер хвърля някаква сянка. Това е някаква сянката на Юпитер. И когато Йо, планетата, излиза точно от тук, от сянката, в един астрономически телескоп, ние какво виждаме? Ето го виждаме Юпитер. Юпитер с неговите, може да има дифракционни пръстени, тук може да няма, и самата Йо лекичко се показва. Това е Йо.
Йо, това е Юпитер. Това ще види човек в телескоп. И когато Рьомер седи тук на Земята и гледа, нали, това не е в мащаб, е просто рисувано. Когато седи и гледа, той засича кога Йо излиза от Юпитер и засича кога пак ще излезе от Юпитер. Това са 150 000 секунди. Разбирате ли какво чисълце? Ето, тук, когато седи, е 150 000 секунди. Значи, той съобразява, че светлината от тук до Земята изминава това разстояние, знаейки това какво е разстояние, знае скоростта на светлината и казва, добре. Тук обаче, когато се намира, той измерва тази скорост и тя е различна. Не е 150 000 секунди, а е тук е това нещо, е 150 015 секунди. Тоест с делта T има едно време, делта T равно на 15 секунди. Вика, бре. Тук, когато измерва това нещо, пак е 150 000 секунди. Нали? Това е времето за едно завъртане на Йо около Юпитер. Тук обаче, долу, когато е Земята, в това положение, времето е 149 985 секунди. Тоест делта T е минус 15 секунди, равно на минус 15 секунди. Значи, вижте какво интересно нещо е установил Рьомер. Тук, когато е Земята, се намира на правата между Слънцето и Юпитер. Една обиколка Йо прави за 150 000 секунди. Когато е тук Земята, т.е. перпендикулярно на това, Йо прави една обиколка за 150 015 секунди. Тук, когато е най-далечната част, Йо прави една обиколка пак за 150 000 секунди, тук с 15 секунди по-малко, 149 985 секунди. И сега Рьомер се е сетил, че Земята има скорост. Това е скоростта на Земята. V Земя и тя е равна на 29 078 км секунда. Тук Земята се движи с това скорост V на Земя. Тук Земята се движи с тази скорост V на Земя, а тук Земята се движи с тази скорост. Това е V Земя. И сега какво се случва тук? Нали? Рьомер седи тук и е наблюдател. Ето го, наблюдателя Рьомер, това е неговото око. Вижте, светлината от тук до тук се движи, ето я, нали? Идва насам. Светлина, това е скоростта на светлината C, която идва. Обаче Земята бяга от светлината и двата вектора се изваждат. Значи тук Рьомер седи и наблюдава и тази светлина, това, което наблюдава, скоростта на светлината не е тази, а скоростта на светлината всъщност е по-малка. Или тук вече скоростта на светлината е равно на C минус V на Земя. Защото просто Земята бяга от светлината. И при това положение този тук, Йо, обикаля. Той пак си обикаля за 150 000 секунди, но наблюдателът тук вижда, че са 150 015 секунди, заради това, че Земята бяга. Тук Земята вектор е перпендикулярен, няма и тук е перпендикулярен, си се 150 000. Тук обаче скоростта на светлината, V светлина е равно на C плюс V Земя. Тоест, наблюдателът тук Рьомер вижда, че светлината пристига с по-голяма скорост.
от това и заради това Йо сякаш прави обиколката за по-малко време. Ето ви на практика един експеримент, който показва, че скоростта на светлината се събира и се изважда с друга скорост, с скоростта на наблюдателя. Елементарно. Не е както Айнщайн казва, нали, ти седиш камиончето и да светиш и да не светиш и напред-назад, сега ще измериш тази цялата работа. Сега няма да ви кажа неговата теория, тя е много, как да ви кажа, необичайна, екстравагантна или, ако искате, шизофренична, да употребим и тази дума, нали, защото говори едни неща, които просто не са така. Ето ви, Олаф Рьомер, датски астроном в Парижката обсерватория, какво е установил. И това е така. Ако седнете сега да го измерите и да направите този експеримент, ще установите също. Ето, това може да си купи човек телескоп, да отиде да го монтира някъде в някоя селска къща, вила, да няма светлина, да не му пречи. Ще измери това и ще получи същото. Виждате ли какво е? Това е първият експеримент. Всичките тия, които са привърженици на Айнщайн, този експеримент или го премълчават, или не го казват в учебниците, или го изопачават. Откровенно лъжат и го изопачават. Този експеримент. Аз също правих един експеримент, който доказах, че Айнщайн не е прав. По-късно, някъде по-нататък ще ви го покажа. Ще снимам само целият експеримент на филмче в YouTube и ще го сложа да го видите. Той е съвременен, модерен, по много хитър начин доказва, че Айнщайн не е прав. Следващия експеримент, на който аз искам да обърна вашето внимание, това е един експеримент, който е правен от един френски физик, Физо. Ето ви експеримента, да ви кажа какво е, що е. Аз ще ви го разкажа, за да не трия дъската още веднъж, а пък това ще го монтирам в филмчето и докато разказвам на фона на моите думи, вие ще го гледате. Значи, какво е направил той? Сега ще ви покажа неговата опитна обстановка, ето вижте на картинката. Това е опитната обстановка, има из интернет. Какво е направил той? Взима от слънцето един слънчев лъч, слънчево зайче. Нали? Като деца всички сме си играли с слънчеви зайчета, за много огледалци си играеш и гълна бега. Даже и котка, ако има котката търчи около зайчето, много интересно. Деца всички сме си играли, аз поне съм си играл, дано и сегашните деца да са си играли с слънчеви зайчета и с огледалца. Не виждам да си играят. Често да ви кажа, слънчево зайче от дете не съм виждал отдавна. Бих му се зарадвал искрено, така ми светне в очите да си поигра. Най-многото с лазерчета да си играят, но даже и с това не си играят. Това слънчево зайче, те слагат едно устройство на покрива на сградата, хелиостат се нарича, там система от огледала, взимат зайчето в една тъмна стая, докарват слънчевия лъч. Слънчевия лъч е едно, който е вкаран в стаята в хелиостат. Той слънчев лъч, Физо, го пуска на едно полупрозрачно огледало 2. Полупрозрачно огледало 2. Една част от лъча минава през огледалото, друга част се отразява от него и става лъча 10. Лъчът 10 минава през едно огледало 7 и се отразява отново и става успореден на лъча, който е номер 6. Два лъча стават, номер 6 и номер 5, които отиват, лъча номер 6 се удря в едно огледало 7, което е си огледало и става лъча 11. И лъча 11 и лъча 5 се събират с едно полупрозрачно огледало, двата лъча, и отиват в окото на наблюдателя 8, където наблюдател 8 вижда интерференчна картина 9. Сега, на пътя на тая светлина Физон слага едни тръби стъклени, където двата края са с плоско-паралелни пластинки, за да може да влезе лъча от тук и да излезе от тук, без да се отклони, да избега на някъде. Нали, хубави оптични плоско-паралелни пластинки са заварени там стъклено и тръбите са били някакви така дължина, не са кой знае какво били. И от входа 3 пуска вода, дестилирана, чиста, и от изхода 4 водата излиза там в резервуар, помпа, тегли. И ние можем да караме помпата да се върти по-бързо и водата да търчи с по-голяма скорост, може да я караме с по-малка скорост. И като пускаме водата, дали, отначало водата е спокойна, мълчи, няма, водата не се движи, няма, помпата не работи. Наблюдателът вижда следната дифракционна картина 9. Като почнат водата да се движи, т.е. да увеличават нейната скоростта, интерферационната картина се мени, т.е. интерференчните линии почват да пълзат, да бягат наляво-надясно, което показва, че се
става явлението интерференция или, което на прав чист език да се каже, скоростта на водата в едната тръба се сумира с скоростта на светлината, а в другата тръба скоростта на водата се изважда от скоростта на светлината. Тоест, пак, което е казал Айнщайн, че скоростта на светлината е една и съща и не зависи от нищо, сесия 300 000, не е вярно. Ето ви го. Нали? Още веднъж да ви кажа, френския физик Физо през 1851 година е направен този експеримент. И сега вие ще попитате, добре де, този човек, Айнщайн, само отрицателни неща ли е правил така? Не. Той е направил едно много добро нещо, едно хубаво нещо, благодарение на което ние сме сега в този си вид. Ще попитате какво е направил. През 1000, той емигрира там от Швейцария, от Германия заради гоненията на евреите. Той е емигрирал в Съединените щати, станал американски гражданин. И 1939 година, някъде август месец, пише едно писмо на Рузвелт. Ама не на Теодор Рузвелт, това е по-предишен президент, на Франклин Делано Рузвелт, американски президент. Едно писмо. Писмото е там, където обяснява германците колко много са напреднали физиците, колко много там по урана, по това работят, ще създадат супер бомба, ще стане страшно с бомбата. И когато те създадат тази бомба, те ще победят и руснаци, и американци, и всички ще завладеят целия свят с тази бомба. Рузвелт прочита там това писмо. И други физици се е викал, какво ще. Всички се казват, да, има опасност те да създадат бомба. Да. И тогава се ражда проекта Манхатън. Това е много интересно там. Има го в интернет, прочетете го. Какво ще? Американците са отлични организатори, отлични учени и си изхарчили, казват, нали сега, дали е така, дали не е така, не знам, 2 милиарда и 700 милиона долара за целия проект. Ако е така, тогавашни пари, това е еквивалентно на 2700 милиарда сегашни пари. Все едно изведнъж ги взимат 2700 милиарда, буф, и ги за 4 години парите не си изхарчват. Но организатори отлични, организирали са проекта, много учени са работили, много такова. Само ще ви кажа за един експеримент, много интересно нещо. Значи трябва да се проведе един експеримент, да се направи един много мощен електромагнит, където се пусне ток и се види това магнитно поле, там нещо, какво ще стане експеримент и само това. Взимат цялото сребро на цялата страна, на целите Съединени щати, цялото сребро налично взимат и правят един сребърен кабел, проводник, ножичен. Навиват една бобина, пускат тока, мерят магнитното поле, правят експеримента, виждат какво ще става, след което проводника го взимат, размотават, отново претопят среброто и го връщат в държавната хазна. Представете си каква обикновена държава може ли да го направи това нещо. Не, само много могъща държава. Се направи за 4 години, са направили 3 атомни бомби. 2 уранови, една плутониева. Едната уранова е гръмват пустинята Невада, да видят какво става, що става, как става. Другите 2 бомби, едната над Хирошима, едната над Нагасаки. Хвърляне, войната спира, почва студената война, руснаците са знаели тази цялата работа, какво откраднали, какво измислили сами, какво такова. 4-5 години след това взривяват първата атомна бомба тяхна и вече двете страни имат атомно оръжие, почват като бесни да го произвеждат, раждат се носители, ракети, самолети на това оръжие и така. Но да ви кажа сега защо няма война, да ви обясна. До Втората световна война, как се водили войните? Ето тук има един център, който държава, който нейният елит тук седи и ще водим война с тия, които са тук другите. Обявяваме война и почва войната. Тук идват на бойното поле военачалници с армиите. Армиите почват да се бият. В армията участват младежи между 16-17 години до 20 няколко години. Младежите се избиват един друг. Елита, военачалниците стоят малко по-далеч. Има опасност да бъдат убити, но не съвсем. А елита, който е далеч, няма никаква опасност за него нищо.
Ето ти как, така са водени всички войни. Така и в древността са водени войни, така и Първата световна война, така и Втората световна война. Обаче Трета световна война така няма да се води. Нали, те видяха атомните бомби какво е, когато гръмне една атомна бомба в епицентъра между 3 и 5 км всичко изчезва. След това почва светлинното излъчване, ударната вълна, радиоактивното заразяване, поражения големи, няма да ви описвам какво що. И се вижда, че този елит, който е тук и този елит, който е тук, не са вече защитени. Почва войната и не се знае то дали няма да се изкуши и ги гръмнат тия, или тия да гръмнат тия, или да се гръмнат взаимно и да се унищожат. Така че елита му се изпари изведнъж всякакво желание за водене на такава война. Се изпари, защото едно е да пратиш някой друг да ходи да умре, а друго е, нали, като почне войната, теб да те убият. Много е различно, така че война заради това няма. Толкова вече след Втората световна война, толкова години няма никаква война и няма и да има. В резултат на което населението на света се увеличава и хората, които управляват света, решат по друг начин да го съкратат числеността. Виждате ли какво се случва в социалната сфера? Едно нищо и никакво писмо на Айнщайн, до какво доведе, какво става и сега какво става. И в резултат на това сега почват тук ювенална юстиция, закони за домашно насилие и всеки. Къде го удари, къде се спука. Но нещата са взаимосвързани, трябва да ви кажа, и никога не са по един и същи начин. Това е, което исках да ви кажа, дано да ви е било интересно. Аз искам да ви кажа нещо за мен от моята младост, когато аз бях студент. Аз съм имал отлични преподаватели, трябва да ви кажа. Половината от тях бяха страхотни учени, преподаватели, педагози, много. Другата половина не толкова страхотно, но пак бяха добри. Но имах един много уникален преподавател. Трябва да ви кажа, този човек четеше, лекцията беше 7:20 в събота сутринта. Лекция по охрана на труда. Аз само ще отворя една скоба. Благодарение на неговите лекции в моята фирма до ден днешен няма нито една трудова злополука. С машините ми са така направени, аз съм ги правил машините, че не може по принцип да има трудова злополука и няма трудова злополука. Този човек ми четеше охрана на труда. Събота 7:30 сутринта до 9:30. Събота сега, знаете, студенти, кои ще са събота на лекции, особено по този ранен час, но първата лекция отиваме 3 души, аз и още 2 колеги, една зала, не голяма зала, не и малка зала, идва човек, много възрастен човек, много по-възрастен от мен. Може би 10-15 години по-възрастен от мене. Един много сладкодумен, много голям сладур, казва, да познаваме се, аз съм инженер, завършил съм в Германия преди 1939 година, нали? Преди 9 септември 1944 година, още в другото време. След това работил като инженер тук, вика първата ми работа, идвам инженер, млад, нахъсен, давай тук, нали, с нови знания, нови такова. Дали му нещо да направи, той фаналта го направи с заваряване. Тоест конструкцията цялата с заваряване. Да? Вика го неговия началник и му казва такова заваряване. Къв си ти? А до тогава с нитове се е клепало всичко. Нитовата конструкция се изчислява лесно и е предсказуема, заварявачната се изчислява по-трудно и е непредсказуема, защото не знаеш заварчик какво ще направи. Дали ще го изпълни, дали няма го изпълни. Така като го завари, го напряк, ходи, не знае какво. Много и началника му казал, ние как ще контролираме тия заварки? Какво е това чудо? Бум, ми го наказал 6 месеца да отиде в въглищар. Огняр. Не огняр, да, огняр. Нали, с лопатата в локомотива хвърля въглища, за да може парния локомотив да движи. Вика 6 месеца София, Варна, София, въглищар в локомотивите, хвърлям въглища. Това е наказанието. Инженер, вика, такова беше тогава. И почна едни приказки, едни работи, едни чудеса, вицове, сладур абсолютен. И накрая последните 10 минути ни разказва важните неща по охрана на труда. И тук са, никой не иска да чете тая лекция по охрана на труда. И си вие чете, аз вика съм пенсионер. И те ме извикаха, нали? Поне никой няма желаещ да чете охрана на труда, да чете аз. И аз вика, ще да чете какво толкова, ще ви чета лекцията. Но този човек ни научи наистина на охраната на труда. И аз от него съм запомнил девиза, че резервни части за човешкото тяло няма. Много случаи ни разказа, много неща ни разказа, много. Научих този човек, много сладкодумен беше, помня го се за добро, до ден днешен никой няма да го забравя. Та много искам да приличам и аз
този човек. Аз краткодумно да ви разкажа за неща, за проблеми, които в съвременния живот се свършват. И с това ще спреме лекциите до тук. Благодаря ви за вниманието. С вас беше Данчо Йорданов.